бабче, може ли? Добре, вие тук живеете, предполагам. Да. Друг път нещо подобно случва. Е, не толкова години да живеем, като 60 години вече тази операция. И те много са минавали. И в този, как се казва, си болен Сидор. И той прави разни работи. Не са хвърляли, сега те си като минават, хвърлят по нещо. Преди няколко време, не знам колко беше,